Парламентарните избори ще се проведат в неделя 17 декември. Избирателните секции са отворени от 7 до 20 часа. Можете да гласувате и без покана за гласуване. Гласува се чрез ограждане на поредния номер пред името на една избирателна листа в бюлетината. Гласуването е тайно и лично. Слепи, неграмотни или хора с увреждания имат право да гласуват с помощта на асистент, който попълва бюлетината по начина, посочен му от гласоподавателя. Избиратели, които са тежко болни, възрастни или с увреждания, могат да гласуват вкъщи, ако уведомят избирателната комисия в своята община или град от 14 декември до 11 часа в деня на гласуването или избирателната комисия до 11 часа в деня на гласуването.